семейство. Необходимо е, преди да пристъпим към подписването на акта за граждански брак, устно да потвърдите вашето съгласие. Вие, Райна Василева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Добри Арабаджийски? Да. А вие, Добри Арабаджийски, съгласни ли сте, Райна Василева, да бъде ваша законна съпруга за цял един щастлив живот? Нека тези пръстени бъдат символ на вашата обич и съпружеска вярност, настъпени с голяма любов до дълбоки старини. Поканвам и вашите свидетели да подпишете акта за граждански брак. Край. Още това изгоря. Представи се. Съгласно закона и обичая и по силата на правомощията, дадени ми от кмета на община Пловдив, обявявам гражданският ви брак за сключен. Може да